Здравейте! Вие сте с единствената здравна телевизия Код Хелт ТВ. С мен Маги Ангелова и рубриката Психолог у дома. Знаете, че в нашите срещи се вглеждаме в себе си, в душата си, в туптенето на сърцето. Търсим начини да споделяме с вас и да говорим за това как да подобрите качеството си на живот, как да овладявате емоциите, как да разбирате повече от вашите ресурси и възможности, как да работите с страховете, за да може да намирате връзка автентична и цялостна със себе си. Психичната превенция е тема, която вълнува всички ни, защото живеем във време, в което имаме много загуби. Видяхте, че кризите откриват нашите големи страхове и покачват тревожността. Все по-често питаме за това как да си помогнем, как да успокоим напрежението и как психичното да ни помага сами да намерим път, така че познавайки възможности за себе си, да помагаме на близките и да успокояваме напрежението, което чувстваме в себе си. И сега сме в срещата с хубави коледни празници, края на годината. И в този край ние си правим равносметки. Как е минала годината, какво сме научили, какви отпечатъци сме оставили след себе си, в какво сме израснали, в какво сме докоснали себе си и какво бихме искали да променим или да развием в себе си в следващата година. Да се срещнем с живота в различните му аспекти. И през страха, и уверението, и през успеха, и понякога в затишието, и в това да имаме и да получаваме, но и в това, когато в един момент губим. Да, всяко едно от тези неща е част от палитрата на живота. И мой специален гост днес е, за да говорим за тази пъстрота на живота и да отворим нашите сърца в една споделеност, уют и топлина в психичното и емоциите, е Анелия. Добре дошла при нас. За мен е чест, Маги. Виж колко хубав увод, как почва разговор, не си много хубави неща каза. И за мен е изключително удоволствие да съм твой гост. Първо искам така заедно с теб да обърнем внимание за какви поуки си взимаме от годината. Ти замислили ли се, направили си така един процес на вглеждане във времето? На какво те научи това време, тази година? Забързани сме твърде много в задачите, отговорностите, но в един момент притихваме малко, оставаме в собствената си тишина, защото това е лечебно средство. И в това лечебно средство се замисляме докъде сме стигнали, какво можем да научим за себе си и как е минала една година от живота ни. Ти какво разкри за себе си в тази една година? Ами, когато говоря с теб, ти знаеш, че много неща мога да разкрия. Знаеш, че сме работили с теб и трябва да бъда откровена. Съм благодарна на всичко това, което се случи през тази година. Благодарна съм за този стоп, който стана, защото истината е, че поне 6-7 месеца ние не работим адекватно или работим за кратко. И се замислих, между другото, благодарение на теб, че е хубаво човек да има да поема отговорности в живота си. Баланса го разбрах още от предната година, си пожелах на рождения си ден да има баланс в живота си и си го гоних, и си го исках, и си го търсих. В момента, в който обаче дойде този глобален проблем в целия свят и спряхме да работиме, само че не балансирано на 100%, да никнах отвътре в душата си и всъщност разбрах много неща, които преди това не съм осъзнавала. Тоест, това само да работиш и да изкарваш пари, да ги дадеш, за да решиш някакъв проблем, не е решение.
Затова съм благодарна. Научих се, че живота не е само да работиш, не е само да бягаш в работата си, не е само да даваш пари и да казваш да, всичко е решено. Ето. Нали не бягаме от себе си в стремежът ни за свръх кариера? Тоест толкова много да искаме да докажем себе си, да поддържаме това доказване на нас, да стоим на това ниво, което сме представили пред обществото, че в един момент това изиграва капан за нас. Да, си както ти казваш, детето в нас остава на 4 години и половина или 5, или някакъв си период от 0 до 8, или пък дори още когато е заченато, нали, все пак. Всяко нещо има причини. Сега ще гледам да съм открита пред теб, но все пак ще запазя нещо за, само за нас двете и да не е за пред камерите, защото, нали, ние съм малко рак и не обичам на 100% да се разкрил. Нормално е, ние си имаме нашия вътрешен усет. И всеки има различен праг за допускане на откритост и на близост. Най-естественият ни механизъм, той при мен е така, ние да имаме нуждата да се себесъхраним, когато ни е известно всичко, което стои срещу нас. Да се оголим изцяло в нашата интимност и чувствителност. Не е лесен процес, Анелия. И всички имаме нужда понякога да си създадем нашата защита и преграда, в която да притихнем тихичко, за да не се виждат винаги всички наши сълзи и болки. Да, и както тръгна да казвам, понеже разговорът е много по-различен и много по-специфичен и сега се опитвам да бъда максимално искрена към хората и да слагам максимално, т.е. да не слагам маски. Да. Това беше важно за мен, но трябва да оцеля и баланса, доколко да ги допуснам. Ще се постарая максимално да бъда... Слушай интуицията си, тя ще те води. Така през годината осъзнах, че най-важното нещо в нашия живот е да сме щастливи, да сме заобградени с любов, която на първо място да идва от нас самите, да си даваме ние, защото няма кой да ни даде, да сме отговорни, да сме даващи, да всичко да правим със сърце, а не защото трябва, не защото така се очаква от нас. Се налага и те притиска нещо, да, като изискване, което си поставяш през ума. Виж сега, в живота няма как. Някой път се налага, както казах преди малко, да си ходим с маските, да правим нещата на автопилот. Но е хубаво човек наистина да направи така, хем да е материален, хем да има някаква духовност, хем да не изневерява на себе си, хем да има работата, хем да има личното време с приятели, с дете, с семейство. Някакси през годините това не може да го направи и сега дойде момента, благодарение на тази пандемия да надникна, както казваш, че отвътре. Можем да обърнем нещата така, че да ги предефинираме. Позитивното претълкуване на една криза. Точно така. Какво освен е това, разширих съзнанието си, виждам, че света предлага нови неща, може да се печели по друг начин, но това пак става с времето. За мен е важно да съм колегиална с хората, които съм била преди това, с моите продуценти, с моите хора, които съм работила 20 години, но някакси разширявам съзнанието си. Виждам, че има нови възможности, не само да пея, не само да... Тоест, ако нещо загубим, искаш да кажеш, или за момента изглежда, че е загубено и е спряно, можем да започнем си да се отглеждаме за нещо друго, т.е. да си дадем възможност за възможности, а не да потънем в съжалението на загубата, защото не можем да видим някаква алтернатива. Това ли имаш предвид? Да, или пък да живеем по лесния начин. Не говорих с една моя позната, тя някакси е шокирана, защото все пак хората в нашата сфера са стреснати. Защото ние, пак казвам, от много време, дълго време не работим. И някак си виждам как без да искаме всички, се опитваме по лесния начин да почваме да преодоляваме тая криза, обаче сега е момента, благодарение на теб го осъзнах,
между другото. Не да ни е лесничко и да си стоим в зоната на комфорта, да мислиме какви други алтернативи можем да събудим вътре в нас, да събудим съзнанието си, благодарение на които да почнем да сме полезни. Да се дадем възможности за друго, да не се ограничаваме и клишираме, че само в едно може да бъде. Сега, факт, аз съм изпълнител, благодаря на Бог, дарена съм с талант, благодаря на моите родители, естествено, но това нещо се оправи, аз съм убедена. Ще продължавам да радвам хората с песните си, с работата си, с това, което ме знаят. А как радваш себе си вече? Радвам себе си вече с повече лично време, с повече време с приятелите ми, с дъщеря ми. Това не подлежи още на обсъждане, но преди нямах толкова лично време с моето дете. Просто аз не бях майка, аз бях всичко друго, но не е майка. Сега се свързваш повече с този образ на майката. Ами, тя дъщеря ми, за съжаление, вече на 17, но пак имам времето да поговоря с нея, да попитам как се чувства. Казала ли си с какво се гордееш с нея, с какво е специална? Постоянно я казвам напоследък. Захранваш я. Захранваме. Тя не си много добро и умно, така съвестно дете. Ако сега дъщеря ти стои пред теб, все едно аз съм тя, какво искаш да й признаеш и да й кажеш от твоето майчено сърце? Че съм се постарала да бъда добра майка. Би ли могла да се обръщаш към нея все едно лично, все едно тя е тук? Защото ние, говорейки за нея, тя е тук при нас, чрез думите, с които я назоваваме. Не, напоследък почнах много често да плача, няма да плача са тук. Сега ще път се контролирам. Няма нужда да се контролираш, остави емоцията да си тече. Тъй твоите думи ще развълнуват и мен, защото и аз съм майка. И аз наскоро, преди 2-3 дни, получих писмо от дъщеря ми. Ето, виждаш ли, че е вълнуващо, когато говорим за отвореното сърце. И тя ми беше написала писмо, докато работех. И тя пише: мамо, мила мамо, първо за теб искам да пиша. Защото виждам, че ти много, много, много работиш. И имаш нужда повече да ти помагам. И аз сега го разбирам. Защото когато ходих на училище, аз не знаех колко си заета. А сега, когато уча вкъщи, виждам как ти цял ден помагаш и работиш. И искам да ти кажа, че ти си моята специална майка. И се радвам, че съм те избрала за моя майка. Много силно. Много ме развълнува и си го сложих на стената. Защото тя е наблюдавала, нали, тази моя и желание да помагам на хората, които търсят моята помощ и подкрепа. И за това да мога да надграждам своите знания и възможности като техники, които нови да давам на хората и да напиша за тях. И паралелно с това да бъда и майка, и съпруга. И тя сигурно ловила, че понякога ме е трудно да бъда във всички роли по еднакво спокоен начин, защото е невъзможно. И тези нейни думи много ме развълнуваха, които тя ми написа. Искала е по някакъв начин да ме докосне, да ми покаже: виждам те, мамо, нося те в сърцето си, ти си моята майка. Това е начинът на едно дете чрез неговият фулмастер и думи да го напишеш, защото тя си беше избрала някакъв цвят, цветен, такъв интуитивно. Аз съм Маги Ангелова и вие сте с рубриката Психолог у дома.
И ако сте любопитни да разберете какво още Анелия сподели за себе си във връзката с нейното дете и най-вече срещата с самата нея, очаквайте следващият ни епизод.